Здравейте хора, аз съм Pinkman и сега почваме да играем Skywars. Надявам се да няма лаг в този клип и котката ми да не прави мяу през 2 секунди, защото така. Защото ако ме прекъсни... Извинявам се, още един път казвам. Защото ако ме прекъсне ставам един шамар долу. Спирката. Ейте една да направим. Сложим тук диаманчетата и тук. Да си изпръскам и тюглата. Аз имах ли enchanting table, бе? Че не видях. Не, малко храна да се взема поне. Така. Та има нещо. Аллах акбар. Охо. Само си изхрускам една златна ябълка. Да си енчантна сворда. О, да! Тук ако няма сега крафтинг... има Как ще няма? Много ясно, че ще има. Сега ако някой ме изгърби, ще потегля една майна. Абе, що те правя? Ай, карай, то свърши. Аз съм готов, сега съм готов да се трепя с някой. Въдичка. Така. Надявам се да не се чувам много лошо, защото съм малко присипнал. Долу. Спечелих. Тук какво гърми, май много лаги тук. Сори хора. Вземам се един кит. 3 човека са още тук. Тъйде сега. Още 2 трябват вече. 5 станаха. Играта почва след 15 секунди, хора. Не. Пикман. Аз се пиша Пинкман, бе. Твоята симка. Пикман. Ти сера на Пикмана. Да изрузгам и на ебълка. Да са метнали при ония... Не, отиваме и там. Какво? Моя вкарах се, оцелих дупката. Парацата макс на макс. Така. Надявам се и тази игра да спечеля. Стигнах първи до мидъла. Ама надали. Някой ма цели с лък. Чухта и те видях.
Клипа стана 5 минути. Гледа със звука! Стига, бе! Оня го паса подпаля. Аха. Той май се самоуби. Нямам стрели. Стига, бе. Оф, как не ми се прави сега меч. Ще направя. Защото така. Какво правя? Ще кажеш, че меч не знам как се прави. Гледай. Ей. Две игри вече имаме уникален късмет просто. Щом стигнахме до меч. Аз обикновено никакъв късмет. Само мога да си мечтая. Пауър единичка. Супер сме. Просто уникално. Що ми щит, бе? Не ми трябва щит. В момента. После ми трябва. То къде, бе? Май, сега ще направя с нагръдник, ще му спукам главата. Сега този да се развил, те да си намерил диаманти, глупости всичко и да ма килни. Майко, направо се побъркам. Спирам да играя на Майнкрафт тогава. Хрускам златни ябълки, като няма храна, какво да се прави? Аз май не бях гладен, аз много гледам пък дали съм гладен, дали не съм. Кой го бърка? Лаписа ми! Къде си, бе? Да ти са изсера в устата. Сори, просто направо. Дет не мога го намеря, ти много ме яд. Какво правя, бе? Мале, като някакъв глупак. Все едно не знам как да енчантна. Лава! Го е там ония буклук, бе! Сега ще го килна като мърша. Тая фака май седи. Чао. Спечелих. Ами добре, хора, това ще е за клипа, надявам се да ви е харесал, ако е така го харесайте, можете да се абонирате за канала ми. Ако искате, и до другия път. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.